Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в следващия епизод на Detroit Become Human. Преди да започнем, да не забравим, че играе играта благодарение на ZombieG, така че линк към нея ще може да откриете долу в описанието, а пазарувайки от техния сайт с промокода PACTATECH получавате 3% отстъпка за цялата техника и промокода PACTA за 10% на всичко останало. Предният път бяхме с Кара, с Конър и сега предстои да видим какво ще се случи с Маркъс. Опала! Започваме! Ето ме в метрото. Like a boss съм в момента. Никой не знае, че аз съм андроид. Трябва да внимавам и какви решения вземам, така че да не ме разпознаят. Тук слизаме! Интересно какво предстои да се случи, защото нямам нито дом и абсолютно нищо. Да, наистина трябваше да намеря някакъв си Джерико. Нека проверим. Така. Ами то не беше никак трудно. Ето го. То трябва да анализирам символа. Добре. Значи от цяла ей такава снимка, аз търся едно малко символче. Сега трябва да открием отново този символ, само че на някакъв графит с лъв. Опа. Сега трябва да слезем надолу, понеже никъде горе не открих такъв графит. И мисля, че вече дори го виждам. Ето там пред нас точно. Добре, отваряйте се. Опа. Преди да стигна обаче до графита, мога да поговоря с този пич. А това е било жена. Ами добре, отивам директно към графита. Проучвам го. Опала. И нещо друго трябва да открия обаче. Аха, още един такъв символ, добре. Сега пък звездички. О, не. Сега ще стане наистина трудно. Опаля. Тук от някъде се чува музика и виждам къде са графитите. Така, ето го единят символ. Другият трябва да бъде някъде наоколо. Ето го и него. Така като гледам, това ще бъде нещо като нощен клуб. О, не. Тук лежи човек. Уау. Мисля, че трябва да мина зад сградата. Или по-скоро ето тук. Така, ето го единият символ. След това някъде трябва да имаме друг. Аха, ето го. Той е зад това обаче. Виждам го, но трябва... сега може би ще влезем. Добре. Трябва да махна това от тук. И ето го, третият символ. Нека го сканираме и него. Сега пък имаме друг, на който имаме женско лице май. Аха, ето го. Той е малко по-навътре. Така, трябва да се доближи обаче, че ми е далеч да го сканирам. Готово, вече мога. Това тук е единият символ. Сега трябва да намеря начин да се кача на покрива. What? Това тук мога да го преместя. Добре, нека хванем. Ето сега се стои, мога да се покача. Оле! Аз съм бил същинска нинджа. Така, време за сканиране. Ето го и вторият символ. Интересно къде е третият, защото аз не го виждам абсолютно никъде. Оооо, ето го бе, той е бил такъв. Какво, сам е страх да сляза ли?
Не, всъщност той гледа на другата страна. Ами, добре, бъдете готови за нещо откачено. Така. Да, сканираме той. Да видим какви са ни двата варианта. Скачам от там. Хващам се на там и готово. Добре. Това изглежда перфектно. Нека го направим. Хоп, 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 хоп. Айде. И супер. Мале, аз съм роден за сериен убиец. Знаете ли тази работа? Сега слизаме от тук. И това пред нас е графитът, който търсим. Даже вече виждам и два символа. Ето го единият. Втори. И трети. Сега пък трябва да влезем в някаква сграда, която изглежда изоставена. Обичам, когато правим някакви проучвания. Така, нека видим какво ще стане, ако мина от сам. Не, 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 не. Оттам няма да станат нещата. Добре, нека пробваме отсам. Качвам се. И сега на къде? Ами, тази там ламарина изглежда, че ще падне. Нека пробвам отсам. Така. Хоп. Сега насам. Ау, ще бъде твърде високо. Добре. Връщаме се насам тогава. Хоп. И готово. По този начин ще влезем в сградата. А сега нека го направим. Мале, аз съм по-добър от Спайдърмен. Трябва да ме немат в Марвел. Знаете ли тази работа? Хоп. Насам. И Джерико. Надявам се да си тук, понеже виж през какво преминавам за теб. Следващият графит е един огромен символ и трябва да има разрушена стена. Тази разрушена стена е тази, а графитът трябва да бъде точно зад мен. Точно така, ето го. Сериозно ли от тук? А иначе оттам не ми даваше. Добре. И какво е това място сега? Знаете ли, че тук има някой, който лежи? Я все пак аз да проуча. Кой си ти? Изглеждаш ми умрял. На тук мога ли да мина? Не. Насам. Не. Ами единствен вариант ми остава ето натам. Да видим дали ще успея да мина. Да. Нека премахнем тези дъски. Дай, Маркъс! Аз помислих, че ще я свърлиш. Ти пък лекичко. Така, мушкам се отсам. Бавно и полека, защото тази сграда всеки момент може да рухне. Уау! Това място изглежда впечатляващо. И сега какво? Трябва да се кача на кораба. Абе! Аз от гарата, през някакви сгради и накрая в кораб, който в момента не мога да достигна, понеже пътят се срути. Ами, понеже съм нинджа, ще открия друг вариант. Така. Скачаме тук. Давай, набирай се. А тъй. Сега. Продължаваме нагоре. Добре, не може малко по-бързо. До сега как тича? Еха. Сега вече адски много ми заприлича на филм.
Ето зато и аз обичам стори игри. Интересно, че и на вас тази игра ви харесва, защото предните, които съм играл, не ви бяха интересни. Оле-ле, вижте по какво трябва да мина. Аз имам страх от височини. Добре, че съм робот и не ми пука. Оу, оу, оу. Какви са тия неща, през които преминавам, бе? Някакви стърчащи железа. Ами сега скачам. Мале, дано оживея след това. Пляс. Да излезем от тук. Добре, че съм робот и не мога да се разболея. Единствено може да ми се повреди софтуера. Отварям. Ебе. Защо не може само с едно бутон, че да се отваря? Тук било обаче много тъмно, бе. Я нека го вземем това за всеки случай. А! То било фенерче. Айде. Оу! Това обаче ми изглежда на хорор игра в момента. Мястото е наистина страховито. Тук нямаше ли как да мина? Не. Добре, продължавам напред. Имаме врата, която мога да отворя. Да, ама не. Заключено е. Така че даваме напред. Оу, оу. Чувам и някакви звуци. Тук имаше нещо, което можех да интеракна. Нещо май ми се е привидяло. Продължавам напред. Опит за отваряне на врата. Отново заключена. Така. Ние сме насам. Ето тук вече. Мога да погледна. Оу. Отворих го. Какво е това място? Легло. Мисля, че попаднах в стаята на някой андроид. Вижте какво дават по списанията. Кара и че е избягала. Нека продължим. Наляво или надясно? Наляво изглежда запушен пътя. А тук започвам да чувам все повече звуци. What? Какъв е то, Джерико, бе? Кръв. Сериозно. Има кръв на земята, андроидска. Това не ми харесва. Усещам, че ще бъда жестоко насилен и ще съжалявам за идването си тук. О, не. Сега. Тези тук. Мога да премина през тях. Щом се. Оу. Добре, че не ме смачка. Имаме натам. Напред нямаме. Но, ето това тук. О! Добре, че не може да се отвори. Не исках да може. Това тук обаче ще се отвори 100%. И предполагам, ще изляза навън. Или? Не! Защо ми е да излизам? Влязох още по-навътре. И сега нямам избор, освен да сляза надолу. И тези стълби скърцат адски гадно. Какво става? What? Абе, това да не е някакъв капан, бе. Или по-скоро тест за умения, който за момента не върви никак добре. Uh-oh.
Ti si Jericho? Welcome to Jericho. Oh, super. Опа! О, този щяха да го прегазят. Нека сляза и да видя какво се случва. Той мисля, че предният път забеляза, че има някаква нестабилност в софтуера на Конър. Понеже знаете, че аз тръгнах след момичетата. Така... Come on, this is different. It's 100% guaranteed. You can't go wrong. Я нека го сканирам. Първо, да видим кой си. Педро Абдар. Този пич е 0-5 набор. Ти е паваш ли се? Друго, което мога да анализирам е ето това. Хигиената на храната. И този тук пич. Който е Гари Кайес. И завършваме с Хан, който естествено го знам. Така, продължете своя разговор, аз слушам. Този е измамник, така че не си чакай парите обратно. Сега може би Конър ще го предупреди. Или ще стои мирно. кажи нещо де. Да. Нека обясним. No, now is not a good time to review anything. Now is my lunch break. So just go into standby and cut me some slack, okay? Добре, спокойно. There you go. Я да сканираме храната. Тук имаме бургер, който съдържа 1600 калории. Уоу! Това ще ти стигне за почти цял ден. И след това имаме XL сода, която е 710, така че тези двете комбинирано ще ти стигнат за цял ден. А така, спокойно. Следвам те. Няма да ти спусна от поглед, да не вземеш да умреш някъде без мен. Нека поговорим за залозите. This Pedro, he was proposing illegal gambling. Am I right? Yeah. And you made a bet. Yeah. Нелегални залози и той е заложил. Защо пък не? Полицай прави незаконни неща. Брей. Да поговорим за холестерола. Да. И той иска да умре от бургера. Супер. Нека поговорим за мен. Я да видим. Why do they make you look so goofy and give you that weird voice? А какво мене гласа? Androids are designed to work harmoniously with humans. Both my appearance and voice were specifically designed to facilitate my integration. Well, they fucked up. Can I ask you a personal question? Да поговорим за андроидите и Хан Колеле, чакате забравих, че съм зарядно. Нещо се е случило с него и андроидите. Да. Очаквах да го каже. Maybe I should tell you what we know about deviants. You read my mind. Proceed. We believe that a mutation occurs in the software of some androids, which can lead to them emulating a human emotion. In English, please. They don't really feel emotions. They just get overwhelmed by irrational instructions, which can lead to unpredictable behavior. Да, това е разбираемо. Emotions always screw everything up. The androids aren't as different from us as we thought. You ever dealt with deviants before? Да. A few months back, a deviant was threatening to jump off the roof with a little girl. I managed to save her. Что-то най-добрия. You've done all your homework, right? Know everything there is to know about me.
Какво искам да знам за теб? Истината. I know you graduated top of your class. А, той го знае. Yourself in several cases and became the youngest lieutenant in Detroit. I also know you've received several disciplinary warnings in recent years and you spend a lot of time in bars. Еми, той не излиза от там. So what's your conclusion? Психологи. I know you're an experienced officer. And I'd like to earn your trust. I'm sure we can solve this case if we manage to work together. Мисля, че си стопляме отношението. Опа, нещо се случва обаче. I just got a report of a suspected deviant. It's a few blocks away. We should go have a look. Дойдоха новини. I'll be in the car if you need me. Дали няма да тръгне без мен? Не. Hey, Connor. Опа. You run out of batteries or what? I'm sorry. I was making a report to CyberLife. А къде съм в момента? You plan on staying in the elevator? No. I'm coming. Как пък изведнъж минах в асансьора? What do we know about this guy? Not much. Just that a neighbor reported that he heard strange noises. Nobody's supposed to be living here, but the neighbor said he saw a man hiding an LED. Анализираме. Това са пера. Трябва да влезем тук. Нок-нок. И... подново чукаме. Anybody home? Open up, Detroit Police! Точно така, няма да отворят. Stay behind me. Got it. Бум! Влизаме с лом. Чакай! Ханки! Сам може да те наранят. Нека първо анализирам. Давай, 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 върви. Там трябва да бъде. Добре. Чакаме. И готово. Jesus, this place stinks. Нека анализираме. Минавам тук. Махайте се, гълъбчета. Трябва да се доближа още. Анализирам. Какво е той? Това е Urban Farm Poster. Ами това тук. Ъгълът ни дава информация, че това е направено от рециклирана хартия. Което не ме интересуваше май. Нека го премахнем. Оу! Тук обаче има нещо. Книга. Какво има в тази книга? Нещо ми изглеждаше много странна. И Конър се задържа все пак. Нека отворим. Оу, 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 оу! Кой го каза това? Няма значение. Чакай, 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 чакай. Хладилника май трябваше първо да отворя. Така, отвори се. Мале, какво ли има вътре? Нищо. Той не яде. Оу, за подозреният е андроид. Добре, ясно ми стана. Разкарай се тук, гълъбче. Какво е това? Той се грижи за дивите животни. Добре. После, какво имаме насам? Яке! Probably initials. You put his initials in his jacket? That's something your mom does. Което беше от военните. И имаше инициали, RT. Имаме и карта. Която е на Driver's license is fake. Апа. At least we didn't come for nothing. Fake.
Аз дори не успях да видя подробностите, само видях, че беше някакъв пръпет май. О, чакай. Нека погледнем насам. Има някакви драсканици по стената. Ох, това ми скара къл, бе. Any idea what it means? RA9. Written 2471 times. Как пък ги преброи, бе? It's the same sign Ortiz's android wrote on the shower wall. Why are they obsessed with this sign? Не знам. Looks like mazes or something. Да, наистина май лабиринт. А този стол за какво е? После ще го погледнем. Нека видим тук. Така. Блакш. Оу, това е кръв. Андроидска кръв. Интересно. И той си е свалил LED светлината, която му свети на челото. Not surprised it was an android. No human could live with all these fucking pigeons. Така. И нека видим какво имаме тук. Да, виждам, че това е дървен стол. Опа. Имаме обаче отворен маркер. Нека реконструираме ситуацията. Напред. Естествено, че е писано. Андроидът обаче е паднал. И е избягал. Окей. Което значи, че тук трябва да имаме още следи. Може би от кръв трябваше да има, но... няма нищо. Тук имаме някаква клетка. Имаме следи от хлъзгане или по-скоро от падането на тази клетка. О, виждам пръстови отпечатъци. Които са пресни, както и отдолу дръскотините. И накрая завършваме с метално въже. Нека отново реконструираме ситуацията и да видим какво се е случило. Това нещо е висяло на тавана. Този бич май се е блъснал в него. Чакай сега. Какво имам да анализирам тук? Аха, ето това там. Паднал е натам. Оле-ле, мале, какво е правил този пич, бе? Креслото. Оу, ясно. Качил се горе. Така. Ами, за подозреният явно се е шашнал, когато съм дошъл и за това се е чуло нещо. Нека проверим. Качвам се нагоре, оле-ле. Отново този ужасяващ таван. И... този бяга. Бързо. Ей. Не ми прави препятствия, ще те набия. О-хо-хо-хо. Карваме се във филма. Газ. А какво е това място, бе? Да анализирам. Така, от тук е по-бавно, но е по-сейф. Трябва да мина по сейф пътеката. Там е баланс. Така, минавам от сам. Скачам на туй. Хоп. Стой тук. Харесвам и как. Там е по-безопасно. Така, този пич явно не анализира нещата и това ще ми помогне да го настигна. Хоп! Оле-ле, къде влязох сега, бе? Ето натам. И той се затвори. Аз обаче ще мина отсам. Точката на
Там. Пустовата. Що такова безопасно? Давай. Мале, какво преследване само? Оооо, влак! Добре. Аха. Той ханчето от тия бивички не може да мръдне човека. Къде отиде? Защо не го виждам? Айто натам е. Чакай! Ами сега? Добре. Малко трудно се ориентирам, защото той е... Сейв път слоу. Добре. Минаваме там. Ще му скоча отгоре, ако го настигна. Не. От тук. Оу! Нищо не виждам. Ето го! Ей! Демит! Блъсна Ханк, естествено, че ще го спася. It's my fault. I should have been faster. You'd have caught it if it weren't for me. That's all right. We know what it looks like. We'll find it. Да. Естествено, че щях да го спася. Ако бях поел по другия, щеше да бъде като софтуерна нестабилност, ама щях да загубя и Ханк, може би. Така че предпочетох да си спася човека. Все пак аз не съм някакъв убиец. Хората, тук ще приключвам с този епизод на играта. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!